Значи забранявам ти от тук нататък не пишеш. Ще ви държи отзад. Отзад ръцете. Получихме сигнал, че в изпълнение на служебните задължения някои катаджи във Враца спират опасно и застрашават движението. Да. Дани Йорданов наля от ефтиния бензин и отиде да провери на място какво става с тези органи на реда. Аре, бе, пускайте, че ми го... Тига, там, на там. Скъпи приятели, получихме сигнал, че полицията снима за нарушители, обаче самата тя нарушава закона, защото е в насрещното. Полицаите, които снимат за нарушители, но самите те нарушават закон, защото са спрели в насрещното. Отиваме да ги попитаме, защото така е, няма ли все пак да се преместят. Добър ден! Много ми е приятно! Добър ден! Да ви питам нещо! Заключват се, скъпи приятели, аз не искам нищо да правя с господата полицай, просто да ги попитам нещо. Трябва да ви питаме само нещо. Тук сте в насрещното, дали е удобно така да бъде? Самите вие нарушавате закона, пък искате да го обявявате хората. Това е отбивката за село Моравица. Полицаите са точно в насрещното и самите те създават предпоставка за ПТП. Господа полицай, господин Ценков, аз ви виждам. Да, видях ви аз, господин Ценков сте вие, да. Може ли такова нещо? Вие пример трябва да давате полицай, пък... Ехо! Извинявайте! Прости! Прахте, че не виждат. Е, все пак да застанем номера. Това е патрулна кола от Враца, което е в нарушение, в насрещното е спрял. Аз ако се го спрят така, ще ме губят със сигурност. ВР 4031 АМ. Това, скъпи приятели, е доказателство. Този видеоматериал е доказателство, че тези хора, тази патрулка, те нарушават закона и поради това аз лично смятам, че техните актове днес трябва да бъдат невалидни. Тръгват, скъпи приятели, ето ги. Ето това са полицаите. Тук обратен завой, виждате, за всяко хатир току-що. Направиха обратен завой и тръгват, избягаха от нас. Ето това е полицията. Врат, скъпи приятели, виждате, оплашихме ги, не искаха да кажат нищо. Те бяха спрели точно тук, в насрещното, за разклона на село Моравица, във Врачанско, точно на пътя Враца Мездра. Не може, когато си закона, когато си полиция, да правиш актове за нарушителите на пътя, но самият ти да си такъв. Продължаваме тази тема в полицията във Враца. Как ще коментирате кадрите, които ние заснехме с нашата камера? Ами от това, което видях и от това, което мога да кажа е, че служителите в екип 57 с служебен автомобил изпълняват служебните си задължения в уширението на разклона за село Моравица. Това не е ли насрещното, така да се казва? Не. Съгласно наредбата за използване на автоматизирани технически средства, самото устройство, което заснема скоростта на движение, трябва да бъде насочено срещу посоката на движение, т.е. за да може реално да се осъществи, да се види нарушението и да се осъществи снимката. В тази наредба пише ли някъде, че полицията трябва да нарушава закона по този начин, като спира в насрещното, защото това е спиране в насрещното? Не, в конкретния случай... Добре, аз ако спра там, няма ли да ме губите? В конкретния случай, специално за колегите, те са спрели на безопасно място в самото уширение на разклона. Значи не можем да твърдим, че това е нарушение на полицията, така? Не мога да кажа, че е нарушение. Аз ако спра там, така, ще ми пишете ли глава? Няма да ви напишем глава. Аз мисля, че в случая нашите колеги са спазили абсолютно изискването на закона за движение по пътищата. Гарван, гарвано, око не вади. Затова потърсихме и началниците в София на полицията, за да разберем дали все пак наистина няма някакво нарушение. Очаквайте продължението, в което ще разберем, че всъщност нещата не са толкова безобидни. За господаря на ефира, Дани Йорданов. Уникална държава, уникални катаджи! Не всички! Не всички! Конкретните! Не стига, че застрашават движението, ами и шефът им ги защитава. Защо? Уникален шеф! Уникален шеф, не е ми уникален! Браво! Е така, ще го удара. Въпреки твърденията му, че се извършат проверки съвсем скоро, Дани ще се срещи и с неговия шеф в София. Ало, Враца, София, центъра на просветата. Тогава ще стане ясно кой кум, кой сват и кой на нарушителите адвокат.